Да. Чакай малко. Аз съм Стела Мантарева и съм... Това знам коя. Сетих се. Аз съм Стела Мантарева и съм автор на приказката "Затвори очи, Бо" и създател на "Светът на Слънчевко". Днес съм тук, за да ти разкажа приказката зад приказката. Всичко започна с моята баба. Имах велика баба, баба Стояна, с която прекарвах лятните ваканции. Баба ми не можеше да ми чете приказки, защото беше много възрастна, но пък ми подари нещо много ценно, нещо, което ме формира като човека, който съм, и нещо, което мога да кажа, че ме направи осъзнато щастлив човек. С един много прост ритуал, който сега една приятелка нарече създаване на невронни връзки, баба ми всяка вечер ме приспиваше. Приспиваше ме, като ме караше да благодаря за нещата, които са ми се случили през деня. На 5-6 години не ти се случват велики неща, ще кажеш, но всъщност се случват най-големите чудеса. Въпросът е дали можем да ги видим. Баба ми ме подсещаше да виждам малките неща през изминалия ден. Филията с домашна люченица, лятната ваканция, играта с приятели, екскурзията, която сме имали, малкия подарък, сладоледа, който сме изяли тайно, други малки чудеса, които могат да се случат в богатия свят на едно дете. И досега всяка вечер пазя ритуала, който моята баба създаде, и всяка вечер се питам за какво да благодаря в този ден, за какво съм благодарна в този ден. Понякога това е много лесно, защото имаме прекрасни дни. Понякога ни се случват много хубави неща, но понякога ни е по-трудно да видим за какво сме благодарни. Понякога сме ядосани, понякога сме тъжни, понякога сме разочаровани, но гласа на баба ми, дори в тези моменти, още стои някъде в съзнанието ми. И аз си казвам, има за какво да бъдеш благодарен, дори и в тези моменти. Преди много години създадох една приказка за едно дете, което много обичам. Нейното име е Бояна. За рождения ѝ ден исках да предам този ритуал, на който ме научи баба ми, по начин, който е интересен и забавен за нея. Тогава написах една приказка. Създадох детска утопия с безкрайни поляни, с сапунени балончета, с цветя, които танцуват, с пъстроцветни феи, които пръскат цветен прах и те гаделичкат, с огромен замък, с милиони слънчеви зайчета и много приятели. Приятелите на Бо. Един от най-добрите ѝ приятели се казва Слънчевко. Слънчевко е щастливо пони с грива като дъга и крачка като от маршмело. Затова постоянно подскача и много обича да го гаделичкат. Но един ден Слънчевко се разболява от прекаленикус сериозникус. Странна човешка болест, която никой не знае как Слънчевко е прихванал. Но има лечение, казва докторът, дошъл от далечно царство. Лечението – 1003 повода за усмивка. Намирането на 1003 повода за усмивка е въплъщението на ритуала от моята баба. 1003 повода са нужни на Слънчевко, за да се излекува от тази странна болест, прекаленикус сериозникус, и да се усмихне отново. Много години след това, заедно с прекрасната художничка Мария Йонова,
създадохме Светът на Слънчевко и Царството на Бо, като покана за всички деца да намерят чудесата в своя ден. Може би да станат част от ритуала, който моята баба ми предаде. Приказката "Затвори очи, Бо" завършва с 3 въпроса. Какво хубаво ти се случи днес? Кой ти подари усмивка? Какво те накара да се почувстваш добре? Защото като споделиш нещо хубаво, дори и мъничко, някъде там, в едно щастливо царство, може би това, може би в твоето, едно пони с крака като от маршмело подскача весело и се усмихва. Последната страница е начало на поканата към всички деца и тяхните родители да разтворят дневника за споделени мигове и да станат част в вълшебния свят на Слънчевко. Аз вярвам, че с този дневник ще се научим да не забравяме хубавите дни, но вярвам, че и ще създадем още нови поводи за усмивки и споделеност. И в отговор на това Йорданка Рабаджийска, позитивен психолог, помогна да създадем една брошура, която е покана за родителя да участва в този ритуал и да бъде част от него. Може би да намери своите 1003 повода за усмивка, може би да създаде нови такива, а може би да бъде част от света, от вълшебния свят на своето дете. Всичко това идва в една кутия, кутията на Слънчевко, която е повод да съберем всички тези моменти и може би някой ден, като възрастни, да ги отворим и да си спомним какво е радвало нас самите, когато сме били на 5, на 6 или на 8 години и отново да се усмихнем. Дигиталната книжка "Затвори очи, Бо" е налична за изтегляне в сайта zatвoriочи.bo.com. Може да направите това безплатно или чрез дарение към фондация, директно към фондация Даная, защото вярвам, че всеки един от нас има нужда от чудеса.